Здравейте на всички! Реших да направя кратка разходка на слънчице. Да рефрешна малко. И ще споделя някои неща и по-скоро някакви изводи, до които съм стигнал напоследък. И също слънцето е това, което ме накара да си кажа каквото мисля. Човек може да се радва на слънцето абсолютно навсякъде. Сега според това, разбира се, колко време има и така нататък, но слънцето си е хубаво и тук, и където и да е по света. И някакси няма значение къде се намира човек, или поне за себе си мога да коментирам. Да не казвам така все едно. И някакво такова заключение за всички. Но съм стигнал да извода, че няма значение къде съм, за да съм щастлив. Тоест, обратно ще се опитам да го кажа. Ако не съм щастлив, това, че ще отида някъде или с някого, най-вероятно пак няма да направя щастлив. Не казвам, че е безмислено да се ходи като и да в никой случай, но така стигна до този извод още при няколко години на един плащ на Малдивите. Много популярна дестинация. Не е лош човек да отиде да види за какво става въпрос, но аз лично не съм много впечатлен. И точно в този момент беше след някакъв период така доста натоварен. И някакси там го осъзнах това. Че няма значение къде съм, за да се чувствам добре. Там специално бях толкова изтощен, че наистина нямаше значение. Също важи и за това с кой си. То даже с кой си е по-важно, отколкото къде си. Но ако разчиташ, че някой или някакви хора ще направят щастлив, мисля, че пак не е окей. Тоест човек трябва да е щастлив сам със себе си. Не казвам, че човек трябва да си е самодостатъчен в никой случай. Защото всички нямаме нужда от споделеност. Поне не знам, в нормалния случай, може би. Но ако човек не е благодарен и не е щастлив сам със себе си, най-вероятно няма да има особена разлика, дори да е с който да е. По-скоро ми се струва, че това би било
опит за запълване на някаква празнота, избягване на някаква травма или някаква болка. И може да има моментен или някакъв краткотраен ефект, който да ни отклони за малко от някакво състояние, от което се стремим да избягваме. Но по-скоро смятам, че такъв тип запълване би било по-скоро използваческо, отколкото пълноценно. И някакси смятам, че ако човек се опитва да попълва някакви липси или да бяга от нещо по такъв начин, тогава със сигурност повече ще преценява и ще оценява това, което се случва, отколкото ще го преживява. Тоест, мисля, че има доста голяма разлика и че ако човек преживява и присъства в момента без да търси, без да оценява, би бил много по-щастлив. И затова смятам, че е много важно да сме в настоящия момент. Както пише по книгите. Айде да не се опитвам да цитирам са на брой източници. Но това е може би най-важното. В настоящия момент с благодарност. Без притеснения или поне с минимум. За бъдещето. Без тързания за миналото. Въобще не искам се да успея да го формулирам доста по-кратко и ясно. За момента толкова.